Хайде, онзи ден светът стана свидетел на една от най-масовите плавателни миграции в историята. 60 000 мароканци, плувайки, достигнаха до бреговете на испанският град Сеута. Това са 60 000 души. Вече знаеш, Сеута е испанска територия от 20 квадратни километра, която се намира на континента Африка и има население от 80 000 души. И изведнъж е залята от 60 000 мигранти само за часове. Какво всъщност се случва? Какво се случи? Представям ти моята версия. Едно, знаеш, Испания отказа на Америка да използва територията и за удари срещу Иран. Второ, Испания е най-големият критик на политиката на Израел. Обвинява ги в геноцид и така нататък. Та това, което се случи онзи ден, според теб е случайност или е организирано от някой? Според мен е второто, без съмнение. Макар че и преди е имало подобни изпълнения, но не чак в такива мащаби. Та веднага след това испанският премиер Санчес каза: това е акт срещу териториалната цялост на Испания. А италианският премиер Мелони заплаши, че ако Испания не овладее ситуацията с мигрантите, тя ще поиска временно възстановяване на границите с Испания в Шенгенската зона. Та според нея това, което се случва, не заплашва само Испания, ами целият Европейски съюз. И си е права според мен. Може би не знаеш, но Испания наскоро прие закон, който поощрява и улеснява емигрантите. Според закона, който приеха, те по-трудно ще се връщат в страните, от които идват. По един начин се улеснява оставането им в Испания, докато се разгледа всеки случай по-отделно. В същото време испанците приеха и програма, с която да узаконят близо 500 000 мигранти в страната, които към момента пребивават нелегално в Испания. И всички тези закони и програми на Испания просто стимулират миграцията от африканските страни. И след като получат натурализация от Испания, те поемат към другите страни от Европейският съюз. Та подобно нещо се случи в Суета и през 2021 година, когато над 10 000 младежи пресякоха границата. Та проблемът с тази част на Испания е доста наболяла и испанската премиерка се е права. Явно Испания не може да се справи с притока на бежанци, от които 95% са младежи. Няма жени, няма девойки. Сега, това е чистата човешка страна на нещата. Миграция, това онова, винаги е имало и ще има. Но този път е друго и мисля, че се подстрекава. Защо? Майкъл Рубин още от началото на март месец почна публикации по темата с Испания. Този Майкъл Рубин не го бъркай с Марк Рубио, държавният секретар на САЩ. Този Майкъл Рубин е историк, спец по въпросите по Близкият изток в Пентагона. Може директно да го наречеш говорител на Израел или на Натаняхо, защото той говори именно с устата на Израел. Та този Майкъл Рубио от месеци насам пише против Испания. Веднага след като испанците не разрешиха на Америка да използва територията й за удари срещу Иран. Та този Майкъл от месеци насам настоява това парче земя да се вземе от испанците и да се даде на мароканците. Той без това си е било тяхна земя едно време. Но той настоява за това не защото защитава или мисли за мароканците, ами защото благодарение на тази част на Испания в Африка, Испания кажи речи налага пълен контрол над Гибралтарският пролив. На север е континенталната земя на Испания, а на юг е Суета и морската им акватория се съединява. Но това не значи, че Испания има контрол над пролива. Това са си международни води по международното право и те нямат право да налагат забрана на преминаващите кораби. Но ако утре други ден има някакъв проблем с Испания, тя може да вземе ролята на Иран, както те правят сега с Ормузският пролив, и да влезе в ролята на пълен господар на проливата и съответно да си го затвори. Но в най-новата история от преди няколко години има случаи, в който Испания е забранявала достъп на израелски кораби до своите си пристанища. Също така има и 7 случаи, в които Испания е забранявала транзитно преминаване на кораби, които са натоварени с оръжие за Израел. Както и да е, та въпросът ми е следният. 60 000 души изведнъж почват да плуват към Испания. Това е случайност или е организирано от някой. Почват да се появяват и куп статии, в които се настоява тази земя да се върне на Мароко. Кой организира всичко това? Очаквам мнението ти в коментарите. А според мен не е случайност. А дали е тъй или не, ще поживеем и ще видим. А до тогава живи, здрави и до нови срещи.